За него ще покани на сцената Даниел Бунев. Е един от възпитаниците на арт-компания Нови звезди. Стихотворението се нарича Шепота на планините от Асен Бозев. Запоянай отпред. Тръгнали по планините, те ми шепна за хайдути. Шепна за хайдути Димитър, за войводите прочути. Водят разговор листата и за Стефан Караджата. Славят старите дървета, Филип Точова тъчета. Дъвстолете скоп потребне и за Левски ми да шепне. Как дошъл от път далечен, в Гойчия преоблечен. Аз се върнал с дрехи нови, уши да е богат търговец. Люля си ми шумлят, погони се в този кът. Падал в битка за народа, Христо Ботев, млад войвода. На хайдути за борбите, вред ми шепнат подините. Аплодисменти!